нека заповяда. Това е Вероника Апостолова. Тя е художник и пилатес инструктор. Живее в китния град Трявна, организира партита с рисуване и вино. Че хубаво звучи. Има ли интерес към тези партита? Има, да. Голям интерес, защото хората искат да се отпуснат, да пият чаша вино, да рисуват и така че определено има интерес. Тук чух, че някой иска да запише. Аз веднага желаещи. Обичаш ли да рисуваш, да пиеш вино? Обичам да пия вино, иначе рисувам птичката така. Ясно. Това е протоколно, важно е виното. Да. Добре. Ами вижте това прекрасно момиче, пилатес инструктор. И дайте своето предположение. Моето предположение е, че фалирахме. Това ми е първото предположение. Може да има непълнолетни участници. Това си беше такъв комплимент сега. Чакай да се ориентираме. Аз може би го мисля, че е много сложно. Че има някаква... Какво ти дойде първи? Ти си тежка конспирация. Да, аз съм в конспирация, аз съм си Ти, такъв, между аз другото, съм проблеми филмар. с доверието. Имам по всякакви проблеми. Аз мога да кажа нещо. Да. Но не казвам, че Сега се притесняваш, защото е красива дама, нали така и... Не, аз в красиви дами не се притеснявам даже. Така ми идва Давай тогава смело. Според мен момичето е на 23 и 24, 23, 4, 5. Аз си мислех 26-7, защото точно за да изненадващо минах на твоята теория от първия участник, защото изглежда много, много по-малка. И нали да се шокираме от това, че е примерно на 26. Може да е на 18, по принцип. Напълно възможно е, наистина. Не, Трявна, Балкана, въздуха е хубав, там хората са вечно млади и красиви. Нали, живота е по-чист от всяка една гледна точка. Не, това е така. Да. Може би това искат да си помислим. Ти пак си в конспирация. Момичето е по-младо от мен. Аз съм на 24. Това Не, е моят радар. не съм Това е моят съгласна радар, с теб. разбираш ли? Не съм съгласна с теб. Аз казвам, че не е по-млада от теб. Ще сгрешим пак. Добре, ти какво казваш? 20 и колко? Дай на и 5. Добре, айде Тръгваме да от кажем 23, 27, 25. пак ще говорим. Да, това не е финалното, нали? Да, 25. първо предположение 25. Сега имате право на ключ. Ти не Кой ти ще ни ви се казваш. падне? Известна личност. Окей, известна личност. Сега ще видим снимка на звезда, родена в същата година, в която е родена Вероника. Ясна работа. Ясна, добре. Ти си Кой е по-близо това? до истината. Това е Ван Дайк. Да. Той, примерно, когато гледах още футбол, е бил на... със сигурност на 22, 3, 4. Сега Ван Дайк е в диапазона, не мога да съм сигурен, но поне на 28, минимум 28 е Ван Дайк. Може и вече да е на 30, между 28 и 32 е Ван Дайк, според мен. Сега приятелите ми, които още гледат футбол, ми се подиграват вече, но си права, да. Не, 20 ще е много хубаво предположение. Имате 15 Има 15 секунди. секунди. Мисля, че е примерно на 31-2. Така че да кажем, че е на 31. Добре, искам. Да, 31. Готона. 31. Финално. Да. Това казахме. Или 33 беше. Сега ще... Сега ще разберем. Успяхте ли да нарисувате точното число от годините на Вероника? Ще стане ясно веднага след рекламите по BTV. Отрете са, колко ми даваш убива стреса. Добре дошли отново в Колко ми даваш. Тук играем с владетеля на буквите Даниел Върбанов и виртуоза в кухнята, чаровната Славена Вътова. Преди рекламите те предположиха, че Вероника е на 31 години. Но аз се сетих, че Ван Дайк е по-възрастен. Нали? Така ли Да беше? разберем. Айде. Вероника, да или не? На 31 ли си? Не. Нищо, въпросът е... Не, на 31. Дали сте близо обаче? Да, сега ще разберем. 22.
000 отправна точка. Година ясно. 2. 3 години. 3 години е много добре. Поздравления. Вероника, на колко години си? На 34. Браво. Изглеждаш страхотно и изобщо не ти личат. Благодаря. Много ти благодарим за това участие в Колко ми даваш. Благодаря. Чао. Чао.